тази седмица излязоха доста интересни неща, между другото и от Sony нашите приятели ни изпратиха доста интересни имейли с информация. Нашите приятели от Sony ни сразиха с един доста интересен магазин, който няма нищо общо с магазините, които сме виждали досега. Става дума за един подводен магазин, давай, който се нарича в... който се намира в Дубай. Нарича се просто Underwater Store. И... имаме ли видео за Underwater Store? Имаме ли видео? Имаме. Да, трябва да, да имаме. Го видим. Нека видим видеото. Невероятно. Underwater Store. Да. Колеги, да, и какво? Ами, ето сега ще погледнеш. Става дума за най-напредничалото място по отношение на технологии в света, Дубай. Едно от най-напредничалите чавите всъщност. Нещо, което разчупва концепцията за представяне на продукт и което е една крачка по-напред от просто Underwater Unboxing-а, да речеме, който сме виждали с Aqualung. В момента, да речеме, аз и ти сме там и други наши приятели, примерно Ако може и Нора, ако може и Лекси, въобще целият екип. Лекси. Така. И слагаме и се по един неопрен, гмуркаме се и отиваме да гледаме какво има в магазинчето, което е ето с тази форма на въздушен балон. Е, това заслужава наистина аплодисменти, честно. Това е мега яка идея, уникално. Така? Поглеждате вътре, отгоре, ако ви хареса, разбира се, че ще ви хареса от друга страна, влизате и се намирате в една подводница. В един аквастор. Аквастор на Xperia, където вече можете да видите всичките щуроти, които Sony са намислили за идните си продукти. И без да се притесняваме, че телефоните ни могат да се намокрят, нали? Да. Невероятно. Това селфита... е в миналото, че телефонът ще се намокри и ще спре да работи. Добре, какво се става, ако се появи някаква кула? Не от такива работи. Всичко е добре премислено, има коралов риф наблизо и акули не минават там. Невероятно, наистина. Невероятно, това е такова видео, което наистина вдъхновява. Предлагам да погледаме още малко от него.